На празника на МВР, най-големият полицейски синдикат излиза отново на протест. В него ще се включат и представители на затворите. В петък, когато МВР чества своята 140 годишнина, от 14 часа в София се очаква да присъстват над 2000 служители. Те настояват за решение на въпроса с нощния труд. Русенски полицаи също се организират, за да отидат на жълтите павета и да подкрепят своите колеги. Е с основно искане за преговори да започнат на реална основа, за да има реално повишаване на ставките, които се плащат на служителите в Министерството и се равняват на 0,25 стотинки на час положен нощен труд. Ние мислим, че този проблем се отлага в годините, не намира своето решение и за 12 години ставката все пак не се повишава и това е, мисля, че повече от обидно за служителите, които полагат нощен труд и са едни от най-натоварените. Ние не можем да определим, склонни сме да са седни на масата, преговорите да има конкретика, изчисление, ще влезем във всяко положение, но все пак да има чуваемост и да има разбиране и да се вижда, че ще има резултат.